В тази полуфалирала издъхваща Европа като съюз в момента, в сегашния му вариант, ние пак имаме някакви стремежи. Ето аз постоянно гледам как небрежно се появяват експерти и по още една тема – еврозоната. От 1 януари 2024 в момента всичко си върви, ние да влезем в еврозоната. А то 2022 почти свършва, това е една година. Наистина ли пак ще влезем в поредния губещ съюз, както вие казвате, на така точно един ден преди да падне режима като 89-та година да си да участваш в държавни структури или как? Да, аз леко ще редактирам това, което кажеш. Експерти. Не. Няма всъщност реална дискусия. Има пропагандатори на еврозоната. И те са... То е ясно защо. Защото те вече са се продали на централизираната световна евроатлантическа власт, която иска да запази себе си. И те застават историята и обясняват как това е добре. Те просто са длъжни да говорят това. Но реална дискусия няма. Какво е накратко да кажем, какво значи да отидеш в еврозоната? Означава да се откажеш от финансовия суверенитет. Ние в момента сме с занижен суверенитет, защото сме, откакто валутния борд съществува, аз съм писал много против валутния борд, но той беше приятел от всички. Така, като нещо, което ни спасявало, девалвации, такива глупости. Всъщност валутният борд ни върза ръцете икономически. Ти не можеш да си гъвкав финансово. При влизането в еврозоната категорично се решаваш тотално от суверенитет финансов и ставаш абсолютно подвластен на централизираната банкова власт. Ето се вика, писал съм книги по въпроса. Вие сте наистина един от най-запознатите хора с тази тема. Затова ви питам, защото в момента българина наистина се чуди какво по-добре ще стане, дали пък няма да е по-добре в тази нестабилна ситуация и хората наистина се подлъгват всеки ден. Никой не води този разговор освен нас. И знам се, че е важно да говорим за това. Доколкото разбрах, при влизането ни в банковия съюз сега, на практика ние даваме голяма част от нашия резерв, или също на практика целия ни резерв в финансово изражение, вече да се съхранява другаде. Това ли е целта на повечето държави сега да влизат, за да може да изкарат още малко на издихание Европейския съюз финансово, като прибират резерви на държавите, или каква е идеята, просто с вашия коментар? Значи там ти ставаш подвластен, ти вече нямаш собствена финансова система, нямаш, ако сега съм, до сега съм се шегувал, че БНБ е една или най-голямото Change Bureau в България, защото то няма право да емитира пари, левове, тъй като сме в борд, то тогава изобщо няма въобще нищо да се, няма да има левове, разплащаме се в евро. Сега, оставаме, не оставаме, това е много важен въпрос, че цените ще скочат. Ние дадохме един кратък репортаж от една Гърция, която е най-близо до нас. И там хората казаха, не го приема, не го правете, защото вика едно, ако едно кафе струваше при това, нали, един лев, да кажем сега на български, то тогава ще стане 1 евро, 2 лева. Тоест моментално скачат основни продукти. Закръглят се нагоре, доколкото вече даже и тук не споделиха. Закръглят се нагоре, което моментално удря, естествено, пак най-бедните и средни слоеве. Но другото, глобалното е вече, по което, нали, аз съм писал и статии, и книги, е, че ти ставаш вече там подвластен на един център финансов, който вече ще ти диктува всичко от лихви. Там, това е била битката в началото на 20 век, когато създават Федералния резерв. Прокарват 12 мощни банки тогава от талмудически происход, които създават частното формирование на Федералния резерв, което да печата парите. И то печата до ден днешен доларите. След това, след няколко десетилетия, долара става основна валута в света. И сега това се променя. Тук е интересният момент. В момента, в който целият световен финансов ред се пренарежда, долара вече губи своята доминираща роля, ние на 8 септември си купуваме фабрики, отиваме да влезем в еврото, което еврото, Европейската централна банка, тя е подвластна на Световната банка, на Ротшилдовци и на ФЕД. Значи ние отиваме там при тези, които губят своята власт. Защото буквално след година, 2, 3 до 5, света ще се пренареди. След всичко това, което се случва в Украина, финансово света ще бъде друг. Една голяма част от държавите, които не приеха санкции срещу Русия и не искат да прилагат на това, това са цяла Южна Америка, Саудитска Арабия, Близкия изток, Индия, Китай,
голяма част от азиатските държави и някои от европейските включително, плюс самата Русия, всичко това преобладава като население и икономика над другата, атлантическата част, начало с САЩ. И когато долара започне да губи, когато стане ясно, че всъщност целият свят до сега поддържаше американския стандарт, купувайки си облигации, поддържайки долара, за да си купиш петрол, газ и каквото и да е, трябва да купиш долари, това ще отпадне. Долара ще почне да се срива и ние точно тогава отиваме, влизаме в тая система. На 8 септември си купуваме фабрика. Ето това трябва да се обяснява на българин, защото той българин може да бъде подлъган много лесно. Ще му обяснява, да се сега тук ще плащаш в евро, няма проблем, а заеми ще взимаш, заеми с ниска лихва. А те сега ще им трябват именно... Забележи с какво примамват българин. Ами заемите вече са с по-ниска лихва. Тоест те го набутват в кредити, защото при американците всичко е живот на кредит. Ние все още сме на средата. Не сме загубили всичките си имоти. Да, това е, че просто имаме имущество. Да. И това нещо ще бъде отнето. Ще стане внезапно много по-скъп живота за средния българин. Mm-hmm. И след което ти дали ще плащаш в евро или в... Решенията за това вече по никакъв начин няма да могат да бъдат взимани в страната. Тогава вече печатането на пари ще се взима от ЕЦБ. Но вече ще, има една създадена алтернативна финансова система, която ще започне да действа и ние точно тогава ще сме отишли в тая, която ще е надолу. Казвам го, защото виждам връзката. Просто има икономическа новина от вчерашния ден. Виждам, че вече и хората в социалните мрежи почват да им прави впечатление. То е именно, че ето цитирам ви Economic, сайт икономически, очуканото евро се доближи опасно близо до паритет с долара. И тук се казва, че доставките натежаха всъщност приемните доставки и така нататък в Европа натежаха допълнително на европейската валута, което означава, че тя в момента отива в крах. Ние каква сигурност ще търсим при нея? Просто от вчера на практика един долар е почти колкото едно евро, ако не и наистина с някаква изключително малка разлика, което показва изключителна девалвация. Еврото беше създадено като изкуствена валута от тези, които направиха Федералния резерв и долара доминираща след Бреттън Вудс, 44-та, но това е дълга лекция ще говорил съм. Еврото беше създадено изкуствено, така както като всяко изкуствено нещо, може да го дигаш, може да го качваш. Утре ще го сринат, защото Европа, тя трябва да се еманципира от американските директиви. Ако не го направи, тя загива. Тя загива като икономика, като бизнес. За първи път Германия през последните 32-3 години след обединението, тя е на минус. Тя има отрицателен икономически ръст. Отрицателен дефицит, да, дефицит в отрицателен баланс в търговския дефицит, търговския баланс. Тоест, повече в нас, отколкото из нас. До сега беше номер едно. Това вече не е така. Тя вече зависи изключително много, не само зависи, ами е започва да търпи последствията от санкциите. Те не могат да стоят така, те не могат да се самоубиват. Те ще кажат в един момент, самите германци, французи, италианци ще кажат, чакай, стига толкова. Няма да ни диктуват американци. Ще се намерят политици, политически формации, които да поведат тези настроения. И това ще стане в близките година, 2-3. И ние точно тогава да се набутаме, те ще почнат да излизат от еврото, от еврозоната, а ние тогава се натискаме да се набутаме там. То место ще има, да, в един момент. Това не изглежда и заблуждаващо наистина налагането на темата не, страната. Не, те ще имат проблем с самата еврозона, те самата Централна банка Европейска, тя ще има проблем. Въобще няма да и е до нас. Те ще кажа, чека малко, че сега в момента ние решаваме въобще да съществуваме ли. Сега тук вие ни напирате али, провинциалните гости. Моля ви се, изчакайте на стълбището. Точно такова отношението към България. Да. Което в случая може би ще е за добро все пак. Може би наистина, тъй като то вече и хората ще говорят помежду си, че когато България тръгва да влиза в една структура, тя най-често приключва. Да, и сега това ни е надеждата. Много по-добрият вариант е гъвкава финансова политика. Това означава да можеш да имаш ефтин износ. Примерно, ако ти работиш в левове и се откъснеш от валутен борд и левът ти е по-ефтин, то може да е по-ефтин, може да е едно към 100. Няма значение. Ти обаче произвеждаш по-ефтин стоки, като продаваш, ти си конкурентно способен. Тогава вече ще има българска икономика, защото сега няма. Сега имаме цехове и производства на чужди компании и ние сме
как да кажа, азиатската, Тайланд на Западната Европа. Най-бедните части на Индия, бих казал. Да, тук си произвеждат това, което те си продават скъпо, а тук евтините работници бачкат като аборигени и са доволни, ако не ги уволнят.